Господин Василев, преди да почнете по ключовата за вас тема, първо да ни кажете дали виждате проблем в това, че новите конституционни съдии се заклеха в отсъствието на президента в знак на недоволство от негова страна. Аз не съм специалист по право, това трябва да го кажат правистите, но по принцип, според мен, всеки трябва да се изпълнява конституционните задължения, независимо дали му харесва или не. А конституционно ли беше мандатът да бъде определен на 9, а не на 7 години? Отново с оговорката, че не сте юрист, но сте съпредседател на политическа формация. Излъчила. Аз съм съпредседател на политическа формация, излъчила господин Белазелков. Той същия мандат е и за него. И Десислава Атанасова в проекта на решение. Дали, и това дали мандат трябва да е 7 или 9 години, пак си има конституционен съд, който ще се произнесе по въпроса. Нали? Не мисля, че е работа на политически лидер, на която и да е партия, да определя как трябва да се прилага правото в страната. Затова си има институции. Господин Василев, от близо 10 дни чакаме да кажете какво мислите за скандала с Чаталджа 3, къщата, в която се е помещавала ваша фирма и сте живели вие. Аз не съм живял на този адрес, така че това е първата фалшива новина. Честно казвам, не мисля, че някой чака толкова невероятно какво имам да кажа. Пуснах две прес-съобщения по въпроса, които много ясно казаха две неща. Първо, че от 2021 година аз не съм собственик на въпросната фирма. Вие влизате и излизате така, според това дали сте министър или не сте. Всъщност не. И второто нещо, което също така обясних, по повод всякакви видове неща, които се завъртяха за това на кой била продадена къщата. Първо е продадена през брокер, второ, доколкото всички видяхте, въпросните неща, които бяха свързани с тол управлението, стана ясно, че по европейска директива така или иначе не се прилага ЗОПа, се прилагат еднакви договори за всеки, който иска. Според... И по-важното е, че нашето правителство всъщност демонополизира пазара, като пусна да има и другия, не само един участник. Кажете ни, чакайте, господин Василев, кажете ни кога за последно. Може ли Соня Чаталджа 3 Любомир Каримански е бил при вас? Каза го в моето студио по Пик ТВ. Любомир Каримански е бил при вас, когато сте бил под карантина. Когато съм бил карантиран в COVID, може да проверите и НСО. НСО ме вози всяка вечер, когато съм министър. До къде ме вози и кажете това не е. Каримански лъжи ли? Кажете ни, кога за последно сте ползвали въпросната къща? Кога сте влизали там? Последно, партията последно до кога? Съм влизал там, когато партията е ползваше като офис. Дайте ми година, дата, месец, ориентировачно. Трябва да погледнем кога партията последно го е ползвала като офис. Предполагам някъде около септември, месец миналата година. Парите, които партията е плащала там, са декларирани в Сметна палата. Добре, парите, които партията е декларирала, добре. Така. Вие наясно ли сте дали всички замесени, фирмата свързвана с вас в миналото ви, фирмата купила, така, физическото лице също. Така. Тези хора данъци платили ли са си за това, което са спечелили? Доколкото знам, всички данъци са платени, но това, както знаете, има подаден сигнал към НАП. Те си правят проверката. Ако има неплатени данъци, ще ги съберат. Но доколкото знам... Как се стигна до фирмата купувач? Как се стигна? Моля? Как се стигна до фирмата купувач? Не мога да ви кажа, тъй като аз лично не съм в тази фирма от доста време. Доколкото знам, поне знам как сме я купили. Ние купихме през брокер, като сте, е седяла 12 месеца преди това. Вие сте въпросната къща и сте били наясно, че тя е в продажба, нали? Точно сте били наематели. Да, точно така. И как се стигна? Не питахте ли? Доколкото знам, я тя купи... е била обявена също през брокер да се продаде на пазара и който е дошъл я е купил. Познавате ли Станислава Арнаудова? Не, не съм се виждал с нея никога през живота. А познавате ли Бершенштайнер, и е служител на Акселрод, офшорката, която е ваша? Познавам го него много отдавна, още от времето ми в Штатите. Може ли да ми обясните как се стигна до, ще го нареча, врътка? Така. За да може фирмата да си опази капитала и да не бъде запориран толкова. Колеги, да се продаде. От 2021 година нямам отношение нито към фирмата. Не сте наемател, там влизате, излизате. Аз съм наемател в много сгради. Съм бил. Това има ли някакво отношение към това собственика на сградата какво прави с фирмата си? Ами, първо, ако съм пропечен, там направят примерно секс-шоп и вие съседи ли? Както казах, наемал съм офиси поне на 5 различни сгради в София през годините.
Това означава ли, че трябва човек да отговаря за всичко това? Първо. Второто, което искам да ви кажа, вие ме питате за някакви въпроси, които две търговски дружества определят помежду си, има си съдебни процедури, ще се съдят, ако се разберат, няма да се съдят, това си е между тези хора. Ама, няма нищо общо с мен. Една голяма компания купува от фирма, свързвана с вас. Някак си, как се намериха? Странно е. През брокери, предполагам. Категоричен съм и ще съдя Чубанов за това, че пуска такива новини за мен. Днес Делян Пеевски, познавате господин Брат Шнайдер, каква е причината той да съди фирмата, в която вие сте бил управител? Не мога да ви кажа, с него не съм говорил, откакто станах министър. Тогава, както знаете, външната фирма, която притежавахме за самолетни билети, беше продадена, стигна до господин Бречнайдер, вътрешта отида до Марио Стиров, предполагам, че има в момента между тях неразбирание. Кое е невярно? Кое е невярно в твърденията и искате да съдите колегите от БАН? Кое е невярно? Че притежавам офшорка, това е абсолютно невярно. Добре, а как ще обясните, че управителя на тази фирма Марио Стиров и господин Бречнайдер имат един и същи адвокат? Как ще обясните това обстоятелство? В българския търговски регистър трябва следващия купувач да отрази състоянието. Това го знаете всеки. Като си купите апартамент, вие си сменяте партидите, а не стария собственик. Защо не е отразено, не мога да ви кажа, но аз и да искам нямам как да го отразя, тъй като нямам отношение към въпросната фирма. Нито към едната, нито към другата. Господин Василев, днес Делян Пеевски каза, че вие сте жертва на атака и ви подкрепи. Подкрепа дойде и от Бойко Борисов, че ви вярва. Вие чувствате ли се атакувани от кого? Не. Това, което виждам в момента и това, което мисля, че всички български граждани виждат, е, че атаките срещу мен не са спирали. Но преди да излязат данните за изпълнението на бюджета 23-та година, те бяха по повод как държавата е фалирала, как ще сме да влезем в дългова спирала, как нямало сме да направим 3% дефицита, те се оказаха 2,2, бяха по професионална линия. Като вече нямат възможност да ни атакуват по професионална линия, взеха да въртят някакви жълти измислени истории. Кой се обясняваше ти на Рубава? Господин Лорен Безлова много е и продава много съпо. Къде са ви пантофите, господин Василев? Къде живеете? Чакайте, нека чуваме за адвоката. Кажете за общия. Може ли да не ми крещите в ухото? Някакси, как моля да кажа? Моля ви да обясните, как така Марио Сотиров, който е управител на вашата бивша фирма, ма питайте господин Сотиров и господин Бречнайдер, защо ме питат? Защото ви, все пак той е управител на ваше бивше дружество. Така че бихте ли обяснили защо? Не мога да обяснявам за трети лица какво правят две години след като съм продал тази фирма. Това е все едно. Вие сте си продали колата преди две години и питате, защо тази кола е ожулила колата на съседа и какво точно се е случило. Ма нямам никаква представа. Може ли да ни кажете как успя господин Лорер да купи ефтино този апартамент и да го продаде с 1,5 милиона печалба? Трябва да питате господин Лорер. Мога да ви кажа защо го е купил на цената, на която го е купил. Защото влязохме в една сграда, която една година беше на пазара, никой не я беше купил и тази сграда имаше нужда от тотален ремонт. И това се вижда между другото от банковия кредит, който беше взет, който включва под 30%, 40% от банковия кредит е за покупката на сградата, останалото е за основния ремонт, през който минахме. Има оценки, които са правени, има от банката оценка, знаете какво се случва, при АК-16 банката си пуска нов оценител, за да види реално какво се случва, дали всичкото се... Така че там няма никакви... Защото той купува по-късно, когато сградата вече е ремонтирана. Той не купува заедно с вас в началото. Господин Лорер има предварителен договор. Кога точно е изповедана сделка, след като е завършен ремонта, разбира се. Вашето дружество ли защото трябва да се разделят? Купува ремонтиран апартамент доста ефтино имот. Зависи кога го е купил и кога е предварителният договор, нали така? Ако приемем, че вашето дружество е извършило ремонт на тази сграда, не трябва ли господин Лорер в последствие да ви заплати сумата за допълнителния разход, а не парите преди това? Това е разговор, който се случва между господин Лорер и Марио Сотиров като управител на фирмата. Пак ви казвам, аз съм излял 21 година от тези неща. Вие Марио Сотиров да прави? Сте го чували или не сте го виждали? Марио Сотиров, последно съм си говорил с него преди около, може би, 6-7 месеца, нещо такова. Идеята е, че Марио Сотиров избира да продаде по-ефтино. Разбира се, съм го виждал в сградата, те работеха там.
Фирмата работеше в сградата, ние имахме офис в сградата като партия. Как да не се виждаме? Добре, въпросът е, проверете в Сметна палата. Защото има договорка между управителя на фирмата и господин Лорер, затова цената е такава, на каквато е купена, така ли? Ма, цената е такава, каквато двама купувачи и продавачи са определили. Имайте предвид, че когато се продава сградата, при условие, че има банков кредит отпуснат, банката трябва да се е съгласила да бъде такава цената. Ама аз също бих го купила този апартамент за 360 хиляди. Аз мисля, че тук говорим за различни неща. Говорим за цената, първоначалната, на която купува. В смисъл, много е изгодно. Дай Боже всеки му. Ама как? Колко е изгодно да купите 2020 година на 1000 евро от другата страна на Дундуков? Доста изгодно. И сграда, която в момента е в ремонт. И абсолютно разбита. Той купува ремонтирана вече? Не. Но това е отделен въпрос. Господин Василев, как завършихте отношенията ви с Морсен Лун? Иска на вие такава информация? Информация относно споразумението по арбитражното дело за КТБ между България и Оман. Иска на вие такава информация от колеги? Отказали са, те са завели дело и са го спечелили. Ще им предадете ли такава информация относно това споразумение между България и Оман, свързано с КТБ? Всяка информация, която може да предоставим, е предоставена. Информация, която подлежи на юридически запор, както е обикновено в арбитражните дела, нямаме право да предоставим без съгласанието на арбитража. Всяка една от страните може да предостави такава информация, само арбитража не може, зависимост доколкото знам. Зависимост от клаузите и решенията на арбитражния съд, и това е много ясно и подробно обяснено в писмените обяснения по ЗДОИ, които сме дали към, съда обаче не ги към брата на господин Недялков, който притежава тази прекрасна агенция. Благодаря ви.